Здравейте, YouTube! Аз съм Хънтър 37 и сега ще ви покажа моят Creative World в света. На YouTube аз съм Хънтър 47 и в момента качвам видеота в моят профил. И да, играя с Picture Pack Software Flavor. Също и играя Minecraft 1.7.2. Страхотен. Нека да ви инструктирам с Minecraft 1.7.2, защото не знаем. И тук е изключително много светлини стъкла. Тук има и пакет от айс и различни и две нови дървета. Акация и тъмен дъб. Сега, аз още не съм ходил в Ендър, но и там ще отида, за да направя изследване относно още, но сега просто да се веди с моята качка, от която се влиза опа, от която се влиза това е сега по установен начин, просто були аз Добре, да започваме различането на моята къща. Вижте към спаун, към чакалня 2. Чакалня 2 надолу, ако имам нещо. И тук още ни акация дървета, много интересно. Тук има кула, асансьорна кула 1 и асансьорна кула 2. Там. Напред тук е чакалнята. Тук има едно магазинче. И това е, сега ще покажа долната. Сега ще покажа долната чакалня. Ето тук. Ще натреля и стаите. Това е чакалнята. Тук. Това е стая едно. Това е като и тук са стая 2 и ресторанта. Ето тук е ресторанта. Много ресторан, има и видели. Добре. И ето рум 2. Тук има кухня, баня и тук има статско дъбър. Тук напред имаме, това е Ice Room, която още не е завършена напълно. Гледат нещо, ако няма какво причина ми сега. Да мързва, знам, защото той не може да причиняка, но това е. Сега ще изкара другата стая, която няма много по-хубаво. Лава рум. Ето това е лава рум. Тук направих недър хъбик и недър. И недър. Стол направих. Тази къща всъщност изглежда на 1.6.4. Съответно, но ще изградете сложи, когато дойде едно.
и сега ще се друго място. Хелуин беше скоро и аз ще направя един Хелуин Джамп. И там ще върна място, където накрая няма. Сега ще кажа и нещо много интересно, с което мисля, че ще влиза ето тук камерата. Това е крипърът, моят крипър, който аз съм строил. Цветовете са вдъхновени от моят стил и не съм точно какво. Тук имаме една акация градина или още градина към пачещия човек. Ето вижте, градина към пачещия човек. Това са така акция и вижте с един тайн робот. Имам тази проход, като излизаме в главата на пачещия човек. Тук се по-дома. Тук само да е малко. Добре. Тук има пейдж. И ще бъде с така сила. Още не съм разбрал как расте тъмният дъб, мисля, че расте в недъра само или в недъра. Но вижте, искате ли да ви покажа недърът. Недърът наистина е много да разбере как не го направи така недърът. Няма абсолютно нищо. В недъра, не знам какво е така, но вижте, само това моят недър. Друго няма. Това пък ако се кача нагоре. Излиза надолу. Където тук нещо става някакъв ход. Както виждате, вас и цял недър и вече не знам това да се пресака и почва да изтяга. Това беше всичко днес. Гледайте и ползвайте моите рецепти, ще покажа как се правят някои от моите неща и може да покажа някои клипове, с който се ползва моят survival, който наистина е много гледан. Довиждане, YouTube!